са. Терци. С тази шапка сигурно съм голямо децата. Всички сме същка. Упс. Можем така да го носим. Само ми свапча главата ми стана. Кашуя ми стана. Тя на си малка. Ой, ти се изпочил. А той е от раницата. И шапките да са навършени. Да. Ето каза ти то с краспика верно. Раницата пи човешка пот. Голям графер имате. Не поддават. Като я сипе. Няма да подадат, защото те са разположени Аз се сетих за ти с моите, шахматно. че викам даже и да е мокро, пак ще е сухо. Имат и грайфери и ми държат и клизена. А Викам, пък те са обувки толкова търся. зле, им са обели, ето и отвънка изкуственяка. Само да намерим един магазин. Обаче ще купим здрави. нови. Я гледай какъв графер. Няма пропускането нещо. За огората е 6. Има нещо пак ме усети на петата. Усетих го. Капчетата си ми... Аз обърках формата. Ай, да. Ще чуват ли го там долу? Чуват. Или път... Вода се тича. Окей. Да, нашия чак сега го видя. Вървим. Теле? Хайде да вървим наобратно. Да, то можем да те да вървим. Да. Надолу ще сме. Когато е така за рилските още от когато са ми влизли в главата тези езера. Там на оне край ще е по-долу. Ама не знаех, че си искаш. Той Исках. е тясно. Аз много исках на езерата, ама не знаех ти дали Аз ще мислех, че ви няма да речете. И мислех, че аз наистина да поканя Николчето и София да ядем магазин. И ти вече знаеш пътеките, може като искаш пак да го направиш. Да, то пак трябва да показваме и на други. Bindasan. Харесва ли пак?
останало. Да. Не знаю, да не има. Честно казано. Не, ние клип ще се правим, мерси. Да легни телефона, може би. Не. Нали? Добре сме. Моля? Виж той как го гря, ние тук гледаме, че такова пък ние го губим. Стана по-долу, ще го скрия ли? Не знам. Не знаю. Скрести го. При това положение. Комар ли? Ами може. И комари има. Я виж. Като е дома? Оба! Оставих Оба! юбре! Голями портрети. Да. Той изглежда си едно някакво. Се доближиха. Я снимай назад, като клип. Снега е горе. Ало, добър ден. Ще минеш ето като е някъде. Гледай да го скриваш. Е така.